Добър ден! Днес ще снимаме клипа. Така. Сега тук имаме чест. О! Така. Добре. Така, ние сме двама. Само да видя. Звук. Звук. Така. Да. Готово. Така, сега. Имаме... къде бяха? Да. Сега да си правим работи. Тук печем айран. Тук печем пържоли. Така, само да ви напомня, че ние играем 1.8 и днес, когато вие играете Minecraft на 1.8, ще виждате, ще има, когато убиете овца, ще ви дава месо. Ето, това е изпеченото месо от овца. Така да си взема айрана. Сега ще ви го преведа. Сготвено агнешко. Ние имаме 7 сготвено агнешко, печено пиле 5 и според мене мисля, че това не е малко. Така, както трябва да знаете, че при този епизод това е епизода Емералди, който не знае. Така ще направим две кирпичи. Не, няма да стане. Така, събера камъка. Така ще направим малко пръчки. Ейте да има. Така. Ние бяхме изхабили нощи векерки. Сега да се подредим. Имаме доста айрон. И то е 37 пръчки. Имаме дърво. Нали, не е много, но пак си го имаме. Торчове. Пълни сме с кол, да ви кажа. Сега тук ще обера всички кол, където намеря, защото искам XP. Ще гледам да изхабя цяла кирка, само за кол. Колко намеря още кол направо. Ще ми е много гадно, защото хич не ми се чупи кол. Стана нощ май. Ние имаме легло. Не. Забравя съм да сложа торч. Така. Вие не ни виждате. Още колко. Но ние сме двама с един мой приятел. И това ще се качва. Има камера за снимане, можем да я пуснем. Няма да я пускаме. Това не е за такова снимане. Така, ние сме в Стара Загора и пак ще ви кажа, че снимаме Minecraft Emeraldi. Това ни е първи епизод, защото ние сме доста новички. Даже нямаме поредици. И само искам да кажа нещо на знака, ако ни гледа. Ние само знаем да ти кажем, че ние не сме от уния тапаци, където ти пишем гадни коментари. Аз само че гледам клипчетата и че си ми любимия играч на Майнкрафт. И друго, тук намерихме много айрон, имаше и кол.
повечето айрон е от тук. Сме го събирали. Сори един тор. Така. Както казах, ще събирам кола. О, вече сме 10 левел, но пак е малко. Просто да можем, докато съберем недарак, за да... Или там го забравих как се казва. Като съберем да си направим портал и да си енчантваме работите. Работите се енчантват, нищо. Така, това е. Ние ще снимаме по 10 минутки, защото може и този път да се помни. да, изтеглихме някаква бъгната програма. Много стара. Не, нова е. Нова, ама не е сигурно дали. Просто мързеше да я плащаме и... Не, че намързе, просто не се плаща. Защо да дам? Можем да платим се си мисля, Да, за какво да плащаме пари на Айрон. вятър? Айрон. Къде бе? Ето го. Къде бе? Къде бе? Видях го. Извинете. Малко бляна някъде. Айде, друга мина. Не. Моя приятел взе да се обажда. Нямам предвид нещо лошо към него, но имах предвид в това, че до началото на епизода нищо не казваше. Пак сега вече на 5-та минутка си е повече приказва и това ми харесва. Така сега. Тук нагоре не сме ходили, май. Ходили сме? Да, сетих се. Тук тия минички са доста добре. Сега къде сме? Бахче, как се озовахме до къщата, бе? Хич не го разбрах. Но добре. Колко? Вече сме на 11 левел, супер. Имаме доста кол. Това е доста добре да ви кажа. Имам една идея на моя приятел да му покажа нещо, но той няма да иска сигурно. Какво кажа? И се прави обратно. Да. Какво? Вземи малко кол, 9 кол. Да ти покажа нещо. 9 кол. Добре, 9. По-бързичко. Не го прави така. Тук слагаш. Си добре, взимите. Сега всичкото го направи с кол. Добре. Чакай. И другото сега. Има още. Това какво е? Кол. Блок от кол. Блок от кол. Вземи го. Защо ми? Вземи го, да? Това е яко. Да, бе, яко. Чак сега. Да си направиш къща от кол, ще е много яко. Да, бе, ще направя. Да, това не го знаех на едно. Така. Малко ще свърша клипчето. Не. Но не е сигурно. Да, така. Вече имаме 43 айрон. Да, искам да го направя един стак. За това, щом искам. Ще го направиш. Да. Само искам да те питам. Кол. Да, знаех си, че тук имаше кол. Това да го вземем. Не, че ми трябва. Не ме разберете погрешно, но просто искам експи, както ви казах. Просто по-готино да си. Края на кола, нали после. И кола пак е доста нужен. Не е някакъв хич не нужен.
Петкович, що му са прави блокчетото, не го знаех. В едно и 7 може ли?